Аз не мога да разбера. А кой е от другата страна? Дразнеш ли, разбереш? На финал на световно първенство, така елементарна и такъв мъжен. Се оправя, сигурно. Не знам, аз Аре, бе, спокойно. Аз ядосвам си силен си, разбереш. Такива, не знам, тук Кой ти казах? На почивката? На почивката? Айде, бе, сега откъде да знам? Пак не знам, не знам да се убия. Ние ти казвам. Моля не достане. Не знам, още не е поставил матчът. Are Benji. Ai, Главно такава е тренер. Не мога да стане работа. Айде, Бене, айде тръгни. Добре, давай, Тео! Давай, Тео! Тео, давай! Браво, Тео! Браво! Айде, Бени! Айде, Коцко! Айде, Коцко! Давай, Коцко! Айде, Гелчо! Айде, Бени! Давай, Бени! Би, Марто, би! Браво! Ей, това е!
Бени, айде тръгни, тръгни. Центъра. Не може дайте да бие. Браво, браво, Алекс. Айде. Мина. Бени, отиви да помагаш. Отиви. Давай, Тео. Тео, давай. Айде, Тео. Айде, Бени. Тръгни. Давай, Тео, пак. Айде, Бени, ти си, Бени. Влизите му. Давай, Коп. Красава. Ай, не са толкова страшни! Тръгни, Марк! Браво! Играй ми Нищо. чакалката ми минай. Аз ти разбирам Нищо не е станало. Айде! Не унивай, Яворе! Айде, играй! Нямаме големи деца. Всичко след 14-15 имаме, 13-та нямаме. Тук делфините са по-голямата част от 15-та. Само 0 делим. Вратари още. Скел 14 не? Да, Яворе! Браво! Айде, зекме! Отваряме там. Бен, ти си, Бен! Маха я! Браво, Бени! Тръгвай! Дай точно! Добре, давай! Добре, давай! Дай му! Шут! Гол! Браво, Нокини! Не е толкова страшно! Браво, Бени! Трябва да изкара. От тук! Дай го направи Филип да ти кажа, няма да го пратя. Хора са! Срещу хора играете! Че ме да пратя на Петър. Айде! Право! Дуспа! Имаше ръкави, човек. Тя свита за цялото. 11-8 за Италия. Тя тук е ръката. Бени, идете до него! Ама ако иска може да свири. Тръгни, Коце! Айде, Коце, Коце! Яворе! Аре бе, яхкала. Браво! Айде, разиграйте! Тръгни напред! Коце напред, Коце! Добре! Още. Браво, бе! Добре, Ники! Айде, излез напред! Давай, Яворе, давай! Тръгни, бе. Първа топка! Това беше по-дълъг. Високо. Вече е високо.
правите, бе? Това ние, Алекс. Айде, Коце, дай, Коце. Дай пак, Коце. Добре, Ники, добре. Кой е там? Напред, потъча пъли. Така. Браво. Айде, Коце. Айде, Бени. Добре, нищо. Тук отвори, бе, тате, само отвори, бе. Борите, 10 минути много. Не в центъра. Айде, Яворе. Браво, Яворе. Що бързате такава, не е страшно. Айде, дай пак. Тео, дай пак, Тео. Ники, срещай. Аут. Тръгвай с нея тръгвай, не бързай. Бий го, бе. Айде, готово. Объркай я. Браво. Браво, Боби. Айде, Тео. Айде, Бен. Добре, Бени. добре. Бен, отивай, Бен. Дай, не му дай да бие. Айде да изпрете. Айде, готово. Давай, Тео. Бен, дай на Тео. Добре. Кой знае. Дай да обърши бушала. Боби, много бъркате тази топка, бе. Пак. Тръгвай, тате. Не си защитник, бе. Браво, Бен. Давай, Мак. Дай се потичка. Добре, айде пак. Добре. Потъча. Любчо, натисни си там на тия, бе. Любчо, ти си Любчо. Айде, това е. Тя ще шута. Не бързай. Няма си ме да обаче. Марти, този човек е на точко, бе. Ти си нападател, бе, тате. Браво, Любчо. Паса. Айде сега. Давай, Марти. Браво. Играй. Готово. Никола, бий го, бе. Давай, Боби, я напред. Още. И два. Подавате, момчета.
Karacı. Haydi. Ben. Daha yavaş. Hadi gel. Hadi gel. Bravo, bravo, bravo Burmir. Super, bravo Lica. Hadi gel maçları. Bravo. Stiga to, stiga. Dobre, super. Ajde, Zekme. Тръгвай! Бен. И два. Любчо, давай, Любчо. Давай, Любчо. Браво, Боримире! Браво! Айде, Бени! Абе, спри мача, бе. Широто е. Имало да стави колата. Давай му, Ари, давай му. Марти, влизай, че си нападателата така. Точно човек на точното е. Ники, точен пас искам да чуя! Да видя! Браво, Марти! Браво, Яворе, това е! Айде, Коцко! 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 Айде, Коцко! Дай вътре! Браво! Дай му! Не е ли го? Браво! Супер играете! Sve katerite nema. Ajde! Daj mu je! Ajde, boj! Boj! Bravo. Ajde! Bravo! Bravo! Beni çağırdı. Beni diyor. Benim. Ben diyorum. Пешка. Пешка. Это кукай пешка. Пешка. Вертележка. Вертележка. Баба, пешка. Я хотите самолет. Още не е свършил. Айде, влезте му сега, влезте му. Яворе, Яворе, Яворе пак. Тръгвай! Браво, бе! Браво, бе! За задата е, Марти! Браво, Боре! Haydi, haydi. Dawaj koce, dawaj koce, koce.
Скака се. За нас? Не бе. Видите, ма. Бяхме на 18. Нагоре. Браво, Яворе! Айде. Айде, готово. Айде, коц. Айде, гори. Не бе. Браво, Бен! Ако се има някое там. Много лошо изнасяме. Трябва да се работи за изнасяме. Не можем да изкараме пак. Ако няма кой да е бие някой, който има сила. Айде, Бени, тръгни. Давай, Бен, пак. Не може давай, не може давай. Давай, Бен. Давай, Бен. Давай, Бен, давай. Добре. Не. Айде, давай. Не влизай там, Метка. Играй! Коце, давай, Коце. Браво, Коце. Дари зуба. Тя вече е там. Петя, чао. Не, аз защото... Ами аз дадах пауза и то да ни бъде пауза. Даже 20 вземеш. Давай, Ники. Ай, горе. Браво, Алекс. Ай, добре, дай. Айде, Гели. Айде, Гел. Айде, Гел. Айде. Тръгвай, Бен. Добре. Браво. Дай, горе. Тръгвай. А, така бе! Павка. Давай, играй. Що влизаш? Добре. Айде, Павка. Давай, Павка. Давай, Бен, сега си ти. Да не минава. Марти. Браво, Ники. Браво, давай. Давай, Сам! А, така. Лошо, върни. Играй! Давай, Павка. Да, е било стария гейм. Пусти ме. Спокойно. Дай му е пак. Добре. Тръгни сега. Ехей! Ники пак. Сега вече да, Върши и това. Нищо, айде! Нищо! пак смешния гол, значи. Няма нищо! Играй! Яворе! Айде! Пасове! Дръжте топката, бе! Давай! Боби! Айде! Давай, Бен, натисни го там! Айде, Бени! Стига, бе. Нищо!
Нищо, Делфини, нищо! Айде пасове, пасове! Боби, тръгни с нея, бе, Боби! Айде, айде, някой да тръгне. Става, става. Къде е? С изнасянето? Не. Няма страшно, давай! Давай смело! Браво, момче! Давай, Яворе! Свири бол. Айде, давай, давай! Айде, Бени, сега ти! Давай, давай! Добре, Бен, браво! Абе, стига бе! Нищо, нищо! Боби, тръгни напред с нея! Тръгни напред с нея! Какво е връщаш на вратара? Давай пак център, бе, защото така няма да центри. Браво! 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 Четири. Айде някой да го бие. Давай Павка, давай Павка. Айде пак Павка. Павка, отивай. Айде Павка. Давай Павка. Айде Павка. Браво Павка. Супер. Трима сте, трима. Айде, давай, Яворе, давай. Айде само! Браво. Айде Коцко, айде Коцко. Айде вътре, момче! Така не става, Коцко. Мъгляйте! Боби, напред е, Боби. Така. Браво, Яворе! Давай, Яворе! Браво, Яворе! Добре, Боби. Аре, Бен! Пак, Ники, пак! Браво, Ники! Пак, браво, бе! Айде, бе! Хайде! Иди да тротката 18-та и... Да,
Махай, Боби. Ама вие ще си вкарате автолога. Вратара! Имаме нов вратар. Добре! Добре. Яворе, фърли на котото по тъча. Фърлите му по тъча. Браво, Яворе, браво! Браво, Любо! Чакай. Не, Бен! Браво, Валио! Айде силно напред! Айде, взимаме! Яворе! Браво, Боби! Айде, тръгвай! Айде, Бен! Сега имаше там един. Ще искам една празна врата гол. Там си засада! Боби! Това сега гол не беше. Да, че не можах тук не ме да стая. Волейбола какво си? Не знам. Това е целият топ. Цял град топли и човек. Тръгвай, Бени! Айде, Бени! Давай, Бенка! Давай, Бени, давай! Притесни го! Взех ти я, давай! Биго! Засада! Айде, брата! Нищо. Застава, кой ще сили? Той гледа волейбола. Гледа волейбола. Ясно.
Видиш на записа дали има за сега. Аре бе, Бени! Яворе! Браво, бе, браво! Супер! Има и на предвидчена тренировка, показват такива неща, които изобщо в момента аз никъде не съм видял. Нищо! Давай бен, давай бен! Айде, взехме! Как? Тръгвай, Бели! Тук вече почва да си физически. Ами да ти кажа честно, първите 10 бяха, макар че караха Даже първите 20. да, даже първите 20 бяха много добре физически. Единствено мал шанса. Браво! Айде бе! Как ще минеш всичките? Играй! Давай, Марто! Добре! Айде, Тео! Мило това крак. Давай, Тео! Тео! Давай, Тео! Давай, Тео! Браво, Тео! Добре! Айде, айде! Те 15-10 те ще правят като в Америка ли? 15-10 ли бъдат? Играй! Айде! Давай, бе! Има право където ще там да ги направя. Това като защитник, да, не играйте. Осем. Аз съм добре. Няма нищо, момчета, нищо. Горе главата. Играй!
перспективата, която треньорите правят, ама чисто някъде. И ти какво правиш? Айде! Тачка, би, тачка! Може 20 или така. Нищо. Браво, Марко! Чисто, браво! Играй! Не знам какво. Децата не са толкова. Отиваш на другия фланг, това значи. Бен, отивай си по фланга! Браво, Алекс! Айде силно, Рите! Айде, Кот! Давай, Кот! Браво, Тамба! Айде, Кот! Ей, физически не мога да отбива. Точно това е разликата. Другите са 2014 навод. Ели, това е една година повече е яла ето цяло. Ние имаме 3 души, 4 2016 навод. Не искаме, това са 2 години. Другите как ме аз съм съгласен, просто са по-малко. Това е целият град Добрич, цели. 100 000 души град, няма други. Са целият. Най-доброто от цел град е от тук. Така ли? Така е. Ние сме една от 20-те школи в нас. Това са реално. Те имат собствен стадион, тренират по 2 часа. Изкуствено, естествено. Елате да живеете в Добрич, бе. Ще я повече отгоря. Да. Наистина само един минут. Какво? Отбор ли? Това се личи физически, да. 14 значи много съвсето. Да, ама... Той е първия. По възрастни групи. 14 много. И за децата само една 15. Не и 14. Аре, искам да кажеш, 14 много са 4 отбора. Да. Няма кой Другите да как се гледа. казват? Пак добро взема първи, втори, трети отбор. Защото скоро пак играха, но други бяха. И имаме един дет се Миналата седмица отделиха. бяхме пак. Частно отборите се отделиха пак наша нова. 20-24 са добри. Те също участват на първи кръг. Те не са Днес програма. там нашите хора са в Общината ли е спонсор? Думам, че пише община. Добрич. Абе спонсор. Направиха 20 на едни 15, мачи и пише спонсор. Моля? Направиха едни мачи и пише човека спонсор. Друго няма нищо, че ще сплаща. Екипите са ви направите, ли? Само мачове. И на 14 си ги плаща там. Дай, Бени! Всички. На 3-9. Той иначе няма как да това.
80 лева направиха. Он е сега. Сигурно ще направят след много година. Там игрищата е платени ли са сега? Еми да. Да. Сега тук ви събират пари, ние не събираме тези пари. Не, ние сме ги дали предварително за нашия порт. Ама няма че не. Ние не искам да кажа, че ние тези пари не събираме, плащат ги там от За турнирите няма пари. Не за турнирите пари, Турнирите го. турнирите са плащани. Те първенството гледам събират Айде! за терен, за турнир. Ние За БФС-то да. Ние до сега не са ни. Само това е. Ама те влизат много слава, много пари влизат в където. Да. Известна степен да. Ама Добрич не е малък. Добрич е над 100 000. Що? А имат една школа. Две. Айде! Давай, коце! Давай, коце! Давай, коце! Давай сам! Тръгвай! Давай, давай, коце! Браво! Браво! Иди 1 метър напред! Не само в това. Те могат да тренират колко си искат, когато си искат. Как колкото си искаме, не говори така, бе. Как да не е така? Ти знаеш и нас как... Абе, знаеш колко няма, ти знаеш, че единият стадион няма осветление в момента, няма къде да тренираме. Тренираме в 3 часа. Това не са пребрали от училище, не е тия на тренираме. Човек, аз събота не... Ами, дей да говорите така. Събота и неделя сме по... Ами, що няма? Така са го дали по наем, без осветлението е сложено, няма откъде да пуснат ток. Ами ще стане, сега не е станало. Не говоря за стадиона, говоря за тренировъчните стадиончета. Те я група май тук тренират. Тренираме по 3-4 отбора на такъв турнир. Представяш си на това? Те са много бързо това. Всички трябва да тренират по време и случват неща. Групата ви там ли се тренират? Защото бяха тук по едно време на Спартак. Не, там се тренират. Вече там. И мачовете вече. Точно да ретил осветление май. Тук бяха тренирани. Давай, Боби, до последно! Те там мисля, че вече има някакво решение, че го правят осветлението на естествения стадион, големия, който си. На такива тренировъчни имаме 3. На едното няма осветление и няма как да се тренират. Сега се взимат. Сега отиваме в 3 часа ни се тренироват. Бихме! Взехме гейм! Закритни. 2-1. И трудно е. Сега родителите купуваме генератор, разбираш? Правим инсталацията да върнем щетите, които и ще вземем гориво, да свалим, да може да тренираме с То не всички родители на това нашия набор и 18. Браво, Коце, браво, нищо, бъди. Браво, Коце! Има някакви семейства по-добре финансово и дават по някакво време, да. Иначе навсякъде е облаго, както навсякъде, както ще трябва да се помня. Тук са много отбори, те са пръска деца, да не може да стане качествен отбор, защото са разпределени. Единствено, два отбора са селектирани, всички други. Еми, те нормално с Играй! Черно море и Спартак да обират и Да, до някъде. Там пък са катари. Знам. Току имаш един
един Генчев отбора е по-хубаво да не си там. Да балансират само него специално. Не само да си скамейки. Целият отбор да играе за ножите. Аз не обичам такива работи. Дай напред, Яко. Така е, български зато няма футбол. Браво! Дай на ме Теро, дай на ме Теро. Аз ще сложа с това. Брат, ти сте вели само. Брат, ти брат. Те братата ли са кривили на такива? Мрежите скъсани. За същата работа, бе. Събират пари. Те пак са хубави, бе. Стига ли? Постоянно гледа този прислав да загрее. Ти на всяка ден. Пари. Пари ред. Роев, как е? Карате се пак съдите. Ето аз се карам, човек, аз също съм му казал, той Аз видях. човек, 5 минута 100% от 10 пъти не е да реши. Той не се обърна и да види, че ли пляскаш. Той на мен почва да ми скача, на мен такова, той аз не говоря, аз той... Не, той не координира работа. И така с гръбки да върти топката и тя да разбери. Да, минавам го просто. Утре, защото те бягаше скоро. Това е полумил, да. Полумил 107 пейс. Кой е драфи? Даже има някой от ФК Варна. Брат, Иване, дай по-живо фащай. Аре, Бен! Браво, Марти! Аре, Коцко! Коцко, браво, Коцко! А ние? Аре, Бени! Браво, Марка, дай! Браво, дай! Спри се, Боби! Спри се в засада! Боби, изтегли още играта, изтегли я. А така. Давай, давай, давай. Много лесно си губиме топката. Той тук. Браво, Марти! Браво, Марти! Аре, Бен! Дай, изкарай, любчука се! Аре, взехме, Коце! Давай, Коце!
Откъде да знам, бе? Аз да не съм му родител. По принцип казвам, че това е за становищия, но това не съм ви задал един въпрос. Мога за тебе има човек. Ще ги разкаже тя. Айде, мина! Далитка, потъча! Браво! Браво, Ванко! Тръгвай, Коци! Пау! Аз съм доволен. Боре, тръгвай! Моля за цойки като такова. Давай, Любо, давай топката! Айде! Що ли трябва да прескочи това? Яворе, веднага! Тръгвай, Коце, тръгвай! Дай газ! Давай, Коце! Явор. Браво, Коце, нищо! Айде, Боби! Боби да не минава. Стегов засада! Айде! Имаше там един гол. За кой там да свири? Който каза, че е много лошо. Кой има, бе? Те първо нашите деца и децата не знаят как да се изтеглят и си за много да направят. Аз съм на 3 за Италия. Тук мач, там мач, само Върши! Като бяха Америка и Италия, не знам. Няма да го правят американци. Се набият нас. Да, мириш пана.